Като доставчик на охранителни услуги, сигурно мечтаете за увеличаване на приходите, за непрекъснато подобряване на лоялността на клиентите, спестяване на време и пари. Реалността обаче често е точно обратната. Наблюдава се спад в приходите, намалена клиентска лоялност, както и загуба на време и средства, но с платформата Dulin Care мечтите ви могат да станат реалност. Приложението представлява облачна система, която предлага пълен набор услуги и премахва всичките ви притеснения. Ако имате затруднения при отстраняването на проблеми поради сложни процеси, облачната платформа може ефективно и безпрепятствено да ви свърже с вашите клиенти само с едно кликване. Тя ви помага да разберете проблемите в клиентските сайтове и да ги решите дистанционно. Клиентите ви могат да оценят и проверят резултатите. Лесно можете да решите различни проблеми, увеличите печалбите и спестите разходи. Когато попаднете в ситуация с натрупани поръчки без яснота на кого да ги възложите, облачната платформа Dulin Care предлага решение чрез лесно добавяне на служители в системата за управление. Можете да следите състоянието на работата онлайн и да разпределяте задачите правилно. Тя също така осигурява обратна връзка от клиентите за качеството на обслужване, което помага да разберете уменията на служителите си. С увеличаването на новите възможности за бизнес, нуждите на клиентите също се увеличават. Dulin Care ще ви помогне да задоволите клиентските нужди и да откриете бизнес възможности, позволявайки ви да трансформирате бизнеса си. Dulin Care е интегрирана платформа. Тя може да свързва камери и записващи устройства, PTZ камери и друго оборудване. Тя ги интегрира в единна система, позволяваща удобно управление от едно място. Dulin Care разчита на стабилна облачна инфраструктура, предоставяйки множество предимства за безпроблемно използване. Възможността за неограничен достъп до устройствата улеснява управлението. Можете да актуализирате всички данни навсякъде и по всяко време, минимизирайки първоначалната такса с икономичен метод. Dulin Care се основава на инфраструктурата. Разработена от водещия световен доставчик на облачни изчисления, приложението спазва стриктно водещите индустриални стандарти, за да осигури сигурност и надежност на платформата от предаване и съхранение на данни до облачната архитектура. С напредъка на облачните технологии, облачната платформа ще създава нови възможности и ще расте заедно с вашия бизнес. Dulin Care, опростете бизнеса си и растете заедно.